Здравейте! Аз вече съм призрак. Искам да ви кажа, вижте как може да сте призрак. Така. Добре, да сте призрак е доста готино. Сега. What? Защо не виждам добре? Всичко е черно. Призрак вече. Ама пак пипал нещата. Това странно. Добре. Добре. За призрак съм много слаб. Добре, призрак. Може ли да държи камера? Добре, това е много странно. Следно е летящ таблета. Добре. Днес сме призрак, това ми хареса. What? Добре, къде е фона? Къде е? What? Това ми казва, че... Защо е такава трева? Това трева ли е? Не да разбера. Не разбира ли се, ще се уме? Виждат ми хората, просто снимам. Добре, аз съм дух. Това трева ли е, бе? Може би е трева. Тук имаше дупчица. Добре, ето там е. Тук има трева. Поне трябва, бе. Айде скачам. Добре. Да проходим. За първи път. Гледам. Съпно нарисувани. Проходим. Добре. Явно сме на един призрак, но това не е.